Скъпи радиослушатели, в тази задушевна атмосфера искам да поговорим по една везде съща тема. И тя е свързана естествено с нещо, за което всички мислим денем и нощем. Става дума за Google Ads, Google Ads и моделите за атрибутиране. Понеже един човек ме питаше какъв модел за атрибутиране е важно да се сложи на конверсията и дали е окей да остава last click. Сега, нека да ви разкажа за какво става въпрос. Когато някой взаимодейства с платена реклама в търсачката на Google, начинът по който търсачката отчита от коя ключова дума и от кой човек и от коя реклама е дошъл клиентът, е чрез така наречените модели за приписване. И когато ние си правим конверсия, или по-скоро бих казал, когато ние създаваме отчетност, т.е. начин за измерване на резултатите, можем да изберем данните да се отчитат в интерфейса. И на коя част от фунията на ниво Google Ads да се дава най-голяма тежест. Ако ние ползваме моделът по подразбиране, моделът за приписване по подразбиране, който е last click, това означава, че даваме най-голяма тежест на последното взаимодействие. Само че по мое мнение и мнение на колеги, този модел на приписване е отдавна остарял, поради факта, че той дава тежест само единствено на последното взаимодействие. Този модел беше актуален преди времето на съществуване на смартфоните, защото хората ползваха интернет предимно през своите настолни компютри и лаптопи и имаше общо взето едно основно устройство, през което се извършваха всички взаимодействия и целият процес беше много по-праволинеен. Сега обаче изобщо не е така. Потребителя може да търси от смартфон, докато той е в движение, след което може вкъщи да седне на лаптопа да погледне, може да има друг смартфон, от който също да иска да разучи и така нататък, като обикновено клиентите се логват и през свой основен гугълски профил и така данните много, много по-точно се отчитат. Сега, моделът на приписване, който се избира и времето за приписване зависи от няколко неща. Моделът за приписване, ако вие сте дейност, която е с висока спешност, примерно ако сте зъболекар, който предлага или клиника, която предлага дентални услуги денонощно и някой много го боли зъб и нощес много го заболява, трябва да вземе някакви мерки и започва да търси в Google спешен зъболекар или нещо от сорта, или пък друга услуга от типа на пътна помощ или водопроводчик. Ако някой през 2 часа вечерта напише водопроводчик в търсачката или изпука на тръба или нещо от сорта, това означава, че той има моментално нужда от съдействие. Тогава е много важно първото взаимодействие. Затова при такъв тип дейности е изключително важно, според мен, да се настрои модела на приписване, който е first click. Т.е. да се дава най-голяма тежест на първото взаимодействие и да се бориме и да излизаме най-горе в резултатите от търсенето. Защото при такъв тип казуси, ако ти в дома си се е спукала тръба или е протекла туалетната или нещо от този сорт, нямаш време да го мислиш. Трябва веднага да вземеш мерки. Ти се наводняваш в момента, наводняваш и съседите си, ако живееш някаква кооперация. Звъниш и искаш незабавно някой, който да може да ти помогне. Така че тук е много важна бързата реакция, първата позиция в Google и измерването на първото взаимодействие, т.е. first click. Там периода на отчетност не е толкова водещ. Може да се сложи и този, който е по подразбиране, 30-дневния. Да вземем за пример друга ситуация. Искате да си купите автомобил или може би собствено жилище или офисно такова, като при такъв тип покупки, които първо са с по-дълъг период на ползване и при който и са по-скъпи и взимането на решение е по-дълго, потребителя минава през няколко фази на проучване. Ето, например, ще ви споделя, например, при мен как беше. Миналата година пролета реших да си взема нов автомобил и имах определен етап на проучвания. Гледах различни модели, които отговарят на изискванията ми, проучвах, ходих по автокъщи и така нататък. В крайна сметка се спрях на определен модел, като
Може би около. Може би около 2 месеца ми отне да проуча хубаво, защото това е непозната за мен сфера, да видя кой какво предлага и така нататък. Освен това, покупката е на малко по-висока от обичайната стойност. Така че при покупки, които са на такава стойност, те се отличават с по-дълъг период на взимане на решения, така че там може би 30-дневния период за отчитане не е удачен. Бих сложил 60-дневен, 60-дневен период или 90-дневен. И второ, модела на приписване според мен не е удачно да бъде first click или last click. Бих сложил модел на приписване, при който може би се разпределя или равномерно тежестта на различните взаимодействия, или бих сложил този модел на приписване, при който се дава най-голяма тежест на първото и последното взаимодействие и взаимодействията между първото и последното, при тях тежестта се разпределя. Това има много голямо значение при отчетността, защото като гледате в последствие от кои ключови думи и от кои кампании са дошли вашите запитвания или продажби, това нещо трябва да го отчетете. Защото ако вие сложите примерно first click или last click на такъв тип сложна, на такъв тип кампания с дълъг период на взимане на решение, може да изпуснете търсения, които са важни, да ги изключите, защото на пръв поглед от тях не ви идват клиенти. Да, да е хубаво, ама при тях може да постъпва първото взаимодействие или последното взаимодействие. Така че тези неща трябва да ги взимате предвид. Толкова на този етап за моделите на преписване в платформата на Google Ads. Надявам се, че това видео беше полезно, уважаеми радиослушатели на Радио WebSell. Аз съм Кико, част от екипа на WebSell. Ако имате въпроси, коментари, споделете ги под видеото и ще се радвам да ви отговоря. С това пожелавам продуктивен ден и ако има нещо, сме на разположение. Чао и до скоро!